Привет от оръжие.com. В случай, че сте забравили, аз съм Виктор. Вече 2-3 дена с един мой много добър приятел в интернет пространството си говорим за екипировката за оцеляване. Каква може да бъде тя разновидности, кое работи, кое не, кое е полезно, кое не е. И си говорим за екипировка за оцеляване. Чичко Bear Grylls. Ще приложим и негов портрет, ако така трябва да е по-лесно. И е подготвил заедно с Gerber, много известна фирма на пазара за хладни оръжия. Доказано за сега с качество и винаги интересни продукти. Много интересен нож за оцеляване. След малко ще го обхванем. Как е направен, какво, защо, колко е здрав. И първо най-важно, искаме да отбележим, че почти цялата гама на Bear Grylls и Gerber е налична в оръжие.com. Много от нещата скоро ще видите на главната страница на сайта ни www.oruzhie.com. Но за хората, които нямат търпение да ги видят, могат да бъдат директно на Цар Самуил, номер 72, и аз, Виктор от оръжие.com, ще ги залея с интересни неща. Като цяло, можем да забележим, че ножът изглежда много добре. Нека видим какво се крие наистина. Някак си светът седи като опушен. Много приятно за окото и на допир. Много здрава, устойчива стомана, доста дебело острие. Дължина стандартна. Мисля, че като нож за оцеляване, дължината и дебелината на острието е много добра, според мен. Серетация в острието, но не каква да е. С този вид серетация, така нареченото Drop Point Blade острие. Пример, когато режем някаква повърхност, в случая пръстът ми, когато отрежа, няма просто да тръгне под прав ъгъл, а ще се вреже още повече в повърхността, която нарязва в момента. Продължаваме с грипът на дръжката, на места гумиран, много добър на усещане. Инициалите на Bear Grylls, много добре приложени. Фирмата Gerber, отново знак, че продуктът е направен съвместно с Bear Grylls. Тези две дупки можем да оставим за домашно, да се сетите за какво са, но ние сме любезни. В случая тези две дупки са да можем да си направим копия. Пръчка, здрав прът, канап и става едно много здраво копие. Продължаваме надолу. Дъното, метал, здрав метал, подходящо за, ако искате, чупане на кокосови орехи, дърво, пластмаса, каквото ви се наложи. На дъното на дръжката, свирка. Това е, ако изпаднете в положение, че чак не можете да говорите. Мисля, че ще направите достатъчно впечатление с това. Продължаваме с скънията. Велкро, но не обикновено велкро, а с пластични добавки. Така шансът велкрото да бъде скъсано много по-малък. Махаме велкрото и вбутваме леко назад, може да излиза. Кънията като цяло. Отзад имаме инструкции как може да приложим някои схеми за оцеляване с дилото. Тук можем да закачим на колан кръста или някъде по екипировката, няма значение. Кънията цяло, много здрава, солидна изработка. Полимер в горната част, останалото сивото гумирано. Това в случая изненада от Bear Grylls. Магнезиева запалка.
как да боравим с нея. Взимаме и ножа, отгоре има специално правено изразче за това. Съответно, изтърпваме черното покритие и боравим с магнезиевата спалка. Много добър избор за магнезиева спалка. Продължаваме с мястото за магнезиевата спалка. Средната част на канията, полимер. Здраво се заключва. Между заключващия механизъм има уплътнение, за да може да влиза вода или влага при магнезиевата запалка. На задната част на канията е приложено точило, диамантено, но не как да е. Съвместната работа на Гербер и господин Беър Грилс се прила съответно. Когато го острим, има наклон, т.е. при остране има по-голямо напрежение на острието. Да бъде носите на хода. Останалата част от канията, кордура, много здрав плод, всички е известен с качествата си. Гумената част на канията може да бъде напълно откачена от кордурената, при желание на потребителя. Много бързо можем да я върнем в изходно положение. Отново, Ultimate ножа на Беър Грилс, магнезиева запалка, точило, свирка, много здрав нож, уникална кания. Само в оръжие.com. Аз естествено съм Виктор и ще продължавам да бъда за вас. Благодаря ви.